така, твой ден продължава, както ви казах, с политическите ни разговори в последните дни от предизборната кампания. Днес мой гост е Десислава Танева от ГЕРБ СДС. Здравейте, госпожо Танева. Здравейте, добро утро и на всички зрители в този час. Започвам с това, което чухме вчера последно от служебния кабинет. Темата е справянето с цените в търговските обекти. Нови мерки в тази борба с високите цени. До дни се очаква да заработи сайта за сравнение на цените в търговските вериги. Своеобразен Big Brother направо. Колегите много хубаво го измислиха за проследяване на качеството на продуктите, като сравнение имам предвид. Продължителни преговори, служебен кабинет, търговски вериги стиснаха си ръцете и в крайна сметка от следващата седмица всеки потребител ще може онлайн да следи цената на почти 50 хранителни продукта. Добра стъпка ли е това според вас като оценка? Ми е любопитно и в качеството ви на политик, кандидат за депутат, но и като бивш земеделски министър. Може да би да започна отзад напред, че проблема с твърде високите цени до крайния потребител са проблеми, които са коренно различни от проблема в земеделския сектор. Напротив, даже бих казала, че е точно обратна зависимостта между това какво получава земеделския производител, а какво плаща крайния потребител. И винаги спора е бил, че в тази агрохранителна верига от производителя до крайния потребител най-малка част от дохода се разпределя на земеделския производител. В този смисъл категорично искам да разгранича земеделския производител от проблема с крайно високите цени на храните за крайния потребител. Какво казвате? Те не са виновни, нашите земеделски производители. Напротив, дори не получават достатъчно доход от общия доход по агрохранителната верига. Къде е грешката? Много са темите, но основната е поради нивото на достъп до крайния пазар. Земеделските производители са по-дребни, по-неорганизирани, а крайната търговия до потребителя на всички храни е твърде концентрирана, както у нас, така и в цяла Европа. Тя се държи на практика от големи мултинационални или с различна националност на капиталите търговски оператори. Публично изнесени бяха данните, че близо 68% от търговията с храни се държи от веригите в България. И в този смисъл на практика, този пазар, от който потребителя купува, той диктува условията на производителите. И в тази връзка проблемите са много, те се задълбочават с годините, защото тези пазари стават все по-големи и все по-силни да определят условията, на които да ти вземат земеделската продукция или хранителния продукт и да стигне той до крайния клиент. Чудя се аз, държавата може ли да влезе в този процес и да го улесни или няма такива лостове? Говоря в чисто абсолютно законова рамка, не държавата да се меси в търговски взаимоотношения по групи незаконен начин. Аз категорично не споделям като ефективни анонсите за мерки, които обяви правителството като таван на цени, таван на наценки. Да. Това са форми, които в 90-те години бяха прилагани в България и те не доведоха до нищо, освен от влошаване на пазарната цена. Основен проблем за това, че в България и инфлацията е по-висока от тази в Европейския съюз и това, че цените на основните храни са по-високи, е несигурната среда, в която в момента работят бизнес операторите. Липса на редовен кабинет вече 2 години. Всичко това мотивира всеки по веригата, ако може, и ако може, той включва застраховка за всички рискове, които биха проистекли. От вземане на популистски решения, включително на които, нали, ставаме свидетели. Тези решения за надценки или ограничения на печалби бяха по времето на Жан Виденов в 90-те, до абсолютно нищо не доведоха, при условие, че тогава дори не беше в такава степен, нали, дават частен се пример, сектора. Обаче, между другото, дават се пример, понеже и икономисти критикуват подобни стъпки. Това дава се пример обаче с други европейски държави, където не това знам, вече действа. Една, където реално това действа, освен писания, които не дават за пример официален източник, откъдето може да се провериш решението наистина ли е такова. А сега в медийното пространство
излиза такъв обем информация и да отсееш кой наистина е истинския, не е лесна задача, особено за хората, които нямат специфична административна грамотност по темата. Така че в това абсолютно не съм сигурна. Първият проблем, който трябва да решим, е с прогнозируемостта на бизнес операторите. Това означава редовен кабинет, програма, прогнозируемост. Това от само себе си, тогава пазара ще се успокои, защото ще знае в каква рамка ще оперира и ще се съобразява с това, в което става на целия общоевропейски пазар. Второ, безспорно трябва да споменем контрола по отношение на това, злоупотребява ли се с влияние на оператори, които имат голям пазарен дял. А ние с веригите имаме също история на нашите взаимоотношения и мога да кажа, че през 2020 година, когато избухна COVID-кризата и когато бяха спрени канали за търговия, традиционни, ние бяхме на практика единствения кабинет, който влезе така, бих казала, наистина в тежки преговори с операторите и приехме едно постановление на Министерския съвет, с което предоставихме административно достъп на земеделските производители и такива на храни да влязат в тези оператори извън общите им условия, по които работят, за да могат да реализират продукцията си, а потребителя да има достъп директно до тази храна. И трябва да ви кажа, че тогава 450 български производители намериха място. Така че темата с контрола категорично трябва да кажем, че в тази посока има какво да се работи. Но и в другата, пак казах, по агрохранителната верига. Ще ви върна на земеделските производители. Да, след секунди, само да довършим въпроса с тавана на цените, защото да, политиците в предизборната кампания ще се въздържа да кажа кой. Но се цитират държави Испания, Гърция, Португалия, които вече са наложили такива... Няма такова нещо за Гърция, там има друга социална платформа. Аз благодаря, понеже в момента съм отворила информация от колегите от Факт Чек. Това са колеги журналисти, които работят върху това да понякога да проучват, казват ли политиците истината или не. Трябва да се ползва официален източник. А в Испания, Португалия таван на цените няма. В Гърция има ограничение върху маржа на печалбата, но няма таван на цените. А в Хърватия има ограничение на цената на 9, а не на 50 стоки. Така или иначе, вие казвате позицията на ГЕРБ в случая, че този таван, тази стъпка за таван на цени или на ценки, популистка мярка, няма да свърши работа. До нищо. Може да не звучи популистки добре, но на практика това е реалността. Да кажа, да ви попитам и още нещо, а вие ще ми кажете какво мислите по този въпрос. И вече в контекста на човек, който има опит зад гръба си професионален като земеделски министър. Имаме ли ние достатъчно земеделски производители, които да захранят достатъчно нашия пазар? Защо питам? Питам на база данни, които излязоха и сочиха, че ние имаме в пъти по-голям внос, отколкото износ. Това заради липса на достатъчна продукция или заради някакви други предпоставки. Не знам къде са излезли такива данни. Официални данни излязоха, сега ще ви кажа. Но, и на кое е по-големия внос? Ако ползвате преамбюла на предизборната програма в сектор земеделие на промяната... Не от политици. Където на яйцата сме нетен износител, но излиза, че внасяме яйца. Естествено, абсолютна лъжа. Ние сме най-големият износител на зърнени суровини. Основен фактор в Черноморския басейн. По статистика в финансово изражение. Абсолютен експортьор. В част от видовете производства, като месо, например свинско, телешко, все по-малко. Там внасяме и сме нетен вносител и ползваме вноса за самозадоволяване. Но като цяло за земеделската, за селскостопанската продукция, това е експортно ориентиран отрасъл и се дължи на сектор зърнопроизводство. Тоест, вие казвате, че имаме достатъчно производство, например, на краставици, за да се захрани пазара, да не внасяме повече, отколкото... Не, на краставиците ползваме малко внос, основно когато не е сезона през зимния. Само да допълня, че през тези две години,
когато не се вземаха адекватни решения в адекватното време за подкрепа и по повод качването цената на енергоносителите, отопляемите оранжерии, които даваха този продукт зимата, на практика затвориха. Така че тези данни в тези две години се увеличиха. Но като цяло за селскостопанската продукция, ние сме голям нетен експортьор и това се дължи на сектор зърнопроизводство. Всякакви еквилибристики и заигравани с цифрите не цитирам цели. Политици в никакъв случай. Да. Ето, данни на Земеделското министерство показват, че България е изнесла 31 630 тона пресни зеленчуци за първите 10 месеца на 2022 година. Вносът на зеленчуци за същия период е 235 000 тона. За тази разлика говорим. Но казах, това е разлика в част домати и краставици от целия селскостопански сектор. И да, там сме нетни вносители, защото ние в зимния период на практика нямаме производство и го затворихме и това, което имахме. Добре, и за да затворим темата за земеделските производители и да погледнем към зърнопроизводителите, защото и там имаше, знаете, напрежение. Достатъчно субсидирани ли са българските земеделски производители? Имаме ли проблем с това? Имаме ли проблем с подкрепата, която държавата дава и трябва да дава на земеделските производители? А българските земеделски производители все още се подкрепят под средните нива на подкрепа на европейските земеделски производители. Защо е така? Това е и част от кога е така всъщност? От присъединяването ни към Европейския съюз 2007 година. И това е част от условията, по които сме се присъединили 2007 година. Тази година, до края на програмния период, сме заложили някаква степен на изравняване на субсидията. Следващата година, когато по регламента, който определя многогодишната финансова рамка, дойде времето за прегледа и ние заедно с други страни от Източна Европа, предвид наистина сериозната ликвидна криза в сектора, ще поставим въпроса за по-бързо изравняване на средните плащания като бюджети на земеделските оператори. Съжалявам, че заради популистко говорене в обществен план се получи едно настроение срещу земеделските производители. Политиката на Европейския съюз е земеделието да функционира субсидирано. Ние сме на един пазар. Няма ограничения от митнически тарифи. И в тази връзка българските земеделски производители все още остават леко неравнопоставени. Българският бюджет винаги в годините е отделял според възможностите си, според общественото разбиране, консенсус на кабинета, който управлявал, средства, които за държавна подкрепа, които са допълвали това европейско финансиране, но европейското финансиране е основното. И то все още, макар и с 15%, е под нивата на това, което получава европейския производител. Европейската комисия компенсира с още 16 милиона евро българските зърнопроизводители. Това обяви преди дни земеделският настоящ министър Явор Гечев. Това ще пресече ли напрежението, което наблюдавахме? Не, в никакъв случай. Напротив, ще го задълбочи, защото това ще е насложен още един проблем, как да се разпределят тези 30 милиона лева, 33, върху всички засегнати от ликвидната криза в сектора. Няма като ли критерии, цяло, извинявайте? Да, министерството ще си ги реши. Това е пакета, който бе освободен. Като цяло, с едно изречение, сектор земеделие, включително зърнопроизводство и не само той, в момента преживява най-сериозната си ликвидна криза от присъединяването ни към Европейския съюз до сега. Това трябва да се знае. Ние сме с рекордни запаси на зърнени суровини. Над 1,5 милиона тона. Ние имаме 1 милиард лева необърнати в пари. И всичко започна с административния произвол на правителството на промяната да спре корабите за износ. Ако тогава не беше спрял търговията, в момента щяхме да сме на обичайните си запаси. Второ, срива на цените, провокиран от много фактори, те са външнополитически, факт е това. Продукцията от Украина, селскостопанска, която влиза по споразумение, безспорно, легално влиза, без митнически облагания, на практика дъмпингира изключително търговията с селскостопанска продукция, произвеждана от всички страни в Източния блок, в това число и България. Лошото е, че тази мярка, която вие казахте като решение, инициира България, вместо да инициира дебат за това,
по какъв ред да продължи тази търговия следващата година, при условие, че има публикуван проект на регламент на комисията, съгласно който още една година ще се удължи срока за безмитна търговия с земеделска, селскостопанска продукция между произведена в Европейския съюз и Украйна. Това ще задълбочи кризата. Извън това наслагваме цените по борсите, световните борси, въз основа на които нашата цена тук за търговия винаги е тяхна проекция. И разбира се, споразумението за транспортния коридор. Така че в този смисъл искам да кажа, че това решение и това искане, инициирано от България, беше, как да кажа, по-скоро като цел за някакво одобрение на стъпките на кабинета, но в никакъв случай не може, ама в никакъв случай, да се отрази върху състоянието на пазара на селскостопанска продукция в България. А това състояние се влошава всеки ден. Ще проследим това по отношение на това, което вие заявихте преди малко за административния произвол, както определят действията на промяната. Ама ние в зала сме ги казали. Очаквам следващия ми гост, за да отговори на това и разбира се какви са пък мерките на промяната. Милиони за половина с, тона тогава останаха на изтъргуване. Това е сегашния запас, който задълбочава проблема с ликвидността в сектора. Колко казахте? Милион и половина? Общо, да. Основните зърнени суровини от обичайното са милион и половина тона. След малко ще попитам Искрен Арабаджиев по темата. Кажете ми, на финала сме на нашия разговор. Ако бъдете вие лично в лично качество депутат в 49-я парламент, каква ще бъде първата задача, с която ще се захванете? Много задачи имам. Ние след малко ще започнем представянето на нашата програма за сектор земеделие, храни и гори пред неправителствения сектор. Много спешни. Ще продължим това, на което Министерството на земеделието не реагира по никакъв начин. Спешна корекция на стратегическия план, промяна на бюджетирането, независимо от острия политически дебат в последното Народно събрание, единодушно бе подкрепено искане до Министерството, как трябва да бъде коригиран плана, защото това в момента е пладнешки грабеж от хората, които реално произвеждат земеделска стока. Само давам един прост пример. Ние имаме задължителен зелен бюджет, би го нарекла, за озеленяване на земеделските практики, който за 5-те години е малко над 1 милиард евро. 20% от него е отделен за непроизводствени площи. Нормално ли е да получиш близо 40 или около 45 до 65 лева на декар, за да храниш дивите зайци, примерно, а ако произвеждаш храна, основната ти ставка да е 20 лева на декар. Разбрах тезата ви. Това са основни неща. Добре, бюлетината и разговора ни приключи, просто нямаме повече време. Това е заложеното време за предизборните ни разговори. Да. Нашата програма е разписана с много ясни мерки, в комуникация и диалог с неправителствения сектор. Много трудна година е тази и тенденцията е да се задълбочи. Най-важното е да има наистина перспектива, прогнозируемост за всички оператори и за гражданите на страната и да има редовен кабинет. И както винаги сме били диалогични, ние направихме всички поискани от нас отстъпки и сме готови за това. Готови сме. Добре. И винаги сме били. Смятам, че с номер 2 е правилният избор, без емоция, а с повече разум. Благодаря ви, госпожо Танева, че бяхте тук. Успех в оставащите дни до предизборната кампания. След 2 април ще видим как ще бъде подреден от всички нас избирателите 49-я парламент и дали ще има редовен кабинет.